Стените наблюдават всяко мое движение. Ежедневие, от което ми се иска да си тръгна. Ето пак прибягвам до позната стъпка. Чувствам се омърсен, пробвам да се измия. Но водата е неспособна да ми помогне. Слагам си връхно, за да се скрия под повърхността. Там усещам закрила. Храната стомаха ми храни, но душата ми остава гладна. Революционерско е моето настроение, ще устоя на всяка съпротива. Не мога повече да чакам живота ми да започне. Готов съм да тръгна към нищото и да му дам дефиниция. Всички сме жертви на рутината. Напрежението, което ме обсебва, не е изживяно самотно. То е споделено. По-голямата част от живота се преживява в чакане. Не знам за теб, но изминаха години, откакто стартирах и вече мисля как ще приключа, а дори не съм почнал. Отдавна чакам подходящия момент да ударя. Всеки ден, когато затворя очите си, изживявам мечтата си отново и отново и отново. Живял съм този живот вече хиляди пъти. Всяка стъпка е отметка в тетрадката на Създателя. Страхувам се от неговата преценка повече, отколкото се признавам. Готов съм да тръгна към нищото и да му дам дефиниция. Готов съм. Готов съм да се впусна в мъглата. Готов съм. Младите хора търсят свобода и често се съпротивляват на строгите правила и забрани. Те усещат, че тези ограничения възпират личния им избор. Възрастните от своя страна вярват, че техните разбирания и възгледи са основателни. Това често води до конфликти помежду им. Свободата на избор не е само желание, а необходимост за развитие. Когато подрастващите не могат да вземат решения и да грешат, те не могат и да се учат. Чрез анализиране на грешките си те развиват умения за самостоятелно мислене и справяне с предизвикателства. Затова, когато искаме да мотивираме децата ни да се включат в дадена инициатива, е важно да им предоставим свобода в изпълнението. Ако имат възможност да импровизират и да избират безпокойно начина за действие, те ще се чувстват по-ангажирани и уверени, вместо ограничени и демотивирани. Ти зад екрана слушаш ли ме изобщо?